Здравейте, уважаеми зрители, това е Държавата днес. Аз съм Петя Козева. Днес православните християни почитат паметта на свети мъченик Созонт. Той е живял през 3 век. Родил се в Ликония, област Малазия. Бил овчар. От ранни години се проявявал като ревностен християнин. Дарим и нощем се упражнявал в Божия закон, на който получавал и своите другари. Божият промисъл отсъдил Созонт да засвидетелства тържествено своята преданост на Евангелието. Той живял в тежко за църквата време, когато жестокият император Диоклетиан провеждал кърваво гонение срещу християните. При царуването на този император, киликийският управител Максим устроил в град Помпеопол тържествен празник в чест на някакъв златен идол. Били пренесени много жертви на идола. Созонт чул за това езическо идолослужение и дошъл в този град. Пламнал от ревност по чистата и свята вяра, без да го види някой, той влязал тайно в идолското капище. Отчупил едната ръка на идола, раздробил я на части и я раздал на бедните хора. Езичниците узнали за това и страшно се разгневили. Градските власти започнали да търсят виновния. За да не пострада невинен човек, Созонт се явил пред управителя на града. Признал, че той е причината за този смут и мъжествено изповядал вярата си в единия истински Бог. Подложен бил на ужасни мъчения, при които предал душата си на Бога през 288 година. На следващата нощ вярващите взели тялото му и го погребали с почести. При гроба на светия мъченик се извършвали много изцерявания. Един от най-близките хора на вице-премиера Валери Симеонов и народен представител от НФСБ Йордан Апостолов е отправил смъртни заплахи към фермер от Добричко. Това сподели в телефонен разговор пострадалият Евгений Минчев пред колегата ни Николай Караколев. Евгений Минчев е фермер от Добричкото село Славеево. В същото населено място бизнес развива и депутатът от НФСБ Йордан Апостолов. Според Минчев, Апостолов се държал така все едно, че селото е негово и не се съобразявал с нищо. В края на месец август между Апостолов и Минчев възниква конфликт заради изпусканите отпадни води от рибарника на депутата от НФСБ. Минчев заявява, че районът се е заблатил и е започнал да залива неговия терен. След това той е подал сигнал до РИОСВ Варна. Тогава Йордан Апостолов се разгневява и започва да обижда фермерът Минчев. Като това не му стига и започва да го заплашва с убийство. Преди примерно 10 години дойде и започна да развива селско стопанство в нашото село. В село Славеево? Да. Обаче развиването му на земеделието е за сметка на всичко останало. Не го интересува, примерно, че засяга той еронията, тя бърши музички. В следния случай се касае, че отпадните води от неговия рибарник навлязаха в едно наше място с брат ми. И понеже няма никакъв начин с какво да се оправиш с него, и сигнализирах РИОСВ Варна. РИОСВ Варна идват на проверка и го извикат него като собственик на рибарника. Обаче Йордан Апостолов засегнат, че съм се обадил на РИОСВ и започна от едно разстояние минимум 50 метра да вика, да крещи, да заплашва. Какво точно ви каза? Еми как, всяки обиди, които могат да ви дойдат на акъла, но заплахата за мен лично беше, че ще те убия и ще те залова така, че никой няма да те намери. Ще те убия и ще те залова така, че никой няма да те намери. Това е дословно думата, това са думите, които така. Обидите, най-различни обиди, не съм ги запомнил, не ме интересува, но са имаше. По време на конфликта е имал и представители на РИОСВ Варна, които са чули заплахите и обидите на приближение на Валери Симеонов депутат, който ще бъде съден от Евгений Минчев, ако прокуратурата му свали имунитета, който притежава като депутат. Но имаше външни хора от РИОСВ, те въобще не отчитат, че има хора, крещи си, си се разпорежда, мисля, че... Значи имате свидетели, така разбирам. Всичко добре. Разбирам, че имате свидетели. Еми да, тези двете служителки от РИОСВ, те са свидетели. Аха. Но дали ще станат свидетели при това, че те са държавни служители, пък той е депутат и още повече, че е човек на заместник министра Валери Симеонов, вече въпросите са много. Значи, доколкото разбирам, вие ще го съдите, така ли? Еми да, аз просто падне ли му имунитета на Йордан Апостолов да стане възможно делото, защото той сега е с имунитет и не може да бъде съден.
Надявам се Софийска градска прокуратура да си свършат максимално бързо работата, защото стана 3 седмици вече. Не са поискали в Народното събрание сваляне на имунитета. На 4 февруари тази година е запален обор от животни на Евгений Минчев. За палежа той отново изказа съмнение, че пръст може да има депутатът от НФСБ Йордан Апостолов. Специализираният наказателен съд не даде ход на делото срещу бившия кмет на Софийски район Младост Десислава Иванчева. Обвиняеми по делото, освен Иванчева, са бившият и заместник Биляна Петрова, както и бившият районен кмет Петко Диогеров. Процесът не може да започне, тъй като Иванчева, Петрова и техните адвокати не са получили на време обвинителния акт. Адвокатът на Иванчева, Марин Марковски, поиска промяна на мярката и за неотклонение задържане под стража. Според съда всички страни са редовно призовани с изключение на подсъдимите и не е спазен 7-дневният срок за делото след връчване на документите по него. Стана ясно, че Иванчева е получила обвинителния акт на 31 август, петък. Според съдия Иво Хинов, 7-дневният срок изтича в края на днешния работен ден и уважи исканията на подсъдимите да им се даде възможност да се запознаят с материалите. Разпоредителното заседание беше насрочено за 13 септември. Изпитните работи от държавните зрелостни изпити от сесия август-септември са проверени. Това съобщих от Министерството на образованието. Зрелостниците могат да проверяват резултатите си на сайта zamaturite.bg с входящ номер и код за достъп. Над 5000 младежи се явиха на поправителна матура само по български език и литература в края на август, като те трябваше да пишат по отказ от поемата «Ралица». Оказа се, че биология и здравно образование е най-желаният предмет за втори зрелостен изпит. География и икономика са избрали близо 2000 младежи, а философия – 478. 304 отговаряха на въпроси по английски език, 107 по история и цивилизация, а 53 по математика. Най-малко желаещи за втора матура събра испански език само 3. 11 зрелостници обявиха желание пък да се явят и на трети зрелостен изпит по английски, математика, география, физика, химия или италиански език. Санитарните власти на Руската федерация наложиха ограничение на вноса на живи свине и продукти със съдържание на свинско месо от цялата територия на България. Това съобщават местните медии, като причината за констатираните у нас случаи са африканската чума по свинете. В резултат се спира вносът на живи свине, свинско трупно месо, свински продукти, съдържащи месо. Изключение се прави за продуктите, обработени по технология, гарантиращи унищожението на вируса, готови продукти от свинско месо, готови продукти, съдържащи свинско или животински суровини от свинско месо, суровини от животински произход от свинско месо, предназначени за производство на фуражи за непродуктови животни и за животни с ценна кожа. Към водещата световна новина, президентите на Русия, Турция и Иран се срещат в иранската столица Техеран, за да обсъдят ситуацията в Сирия. Руският президент Владимир Путин обяви по време на срещата, че терористите в контролирани от бунтовниците сирийски град Идлиб подготвят провокации, включващи химически оръжия. Путин подчерта, че се противопоставя на предложението за премирие в Идлиб, защото терористите от фронт Ал-Нусра и Ислямска държава, които се намират там, не са част от мирните преговори. По думите на руския държавен глава, сирийското правителство, което е близък руски съюзник, трябва да възстанови контрола на цялата си територия. Оставащите групи екстремисти в Сирия понастоящем са съсредоточени в зоната на деескалация в провинция Идлиб. Терористите правят опити да нарушават премирието, нещо повече. Те извършват и подготвят различни видове провокации, включително използването на химически оръжия, подчерта руският президент. Той също така отбелязал значителния напредък в осигуряването на дългосрочна нормализация в Сирия. От своя страна, иранският президент Хасан Рухани коментира, че цивилното население в Идлиб не трябва да страда по време на контратерористичните операции. Борбата с тероризма в Идлиб е неразделна част от мисията за установяване на мир и стабилност в Сирия. А цивилните не трябва да страдат от тази борба, посочи Рухани и добави, че единствената цел в Сирия региона може да бъде само мир, но за да се постигне устойчив мир, сериозната битка срещу тероризма е неизбежна, добави иранският държавен глава. Рухани е убеден, че Съединените щати е малко вероятно да играят роля в разрешаването на ситуацията в Сирия
и настоя, че силите на Съединените американски щати трябва напълно да се изтеглят от разкъсаната от войната страна. Турският президент Реджеп Тайип Ердоган от своя страна е призовал за премирие в Идлиб и настоя, че очакваното настъпление на сирийските правителствени сили срещу бунтовниците може да доведе до клане. Ердоган е изтъкнал също, че Анкара е изключително раздразнена от подкрепата на Съединените щати за кюрдските отряд за защита на народа в Сирия. Ситуацията в северозападната сирийска провинция Идлиб, последната голяма крепост на бунтовниците в Сирия, се очаква да бъде една от основните теми на срещата в Техеран. Русия не е съпричастна към случая Скрипал, нито на високо, нито на каквото и да е друго равнище. Това заяви прес-секретарът на руския президент Дмитрий Песков, цитиран от руските медии. Относно версията за самоличността на двамата мъже, които според Лондон са замесени в отравянето и според който те са руски граждани и имената им бяха обявени от Скотланд Ярд в лицето на Тереза Мей, руската страна отговори, че за да се предприемат някакви действия срещу заподозрените е възможно само въз основа на запитване от страна на Лондон за съдействие. По думите на Песков това е обичайна международна практика. Запитване от Лондон за сега обаче няма и очевидно няма да има, изрази предположение Песков. По-рано от руското външно министерство заявиха, че всички подозрения за участието на руски граждани в отравянето на Сергей Юлия Скрипал са инсинуации на Лондон, а тона на речта на британския премиер Тереза Мей за инцидента в Солсбъри е неприемлив. Речта на Тереза Мей в британския парламент на 5 септември по така наречения случай Скрипал и инцидента с отравянето на двама британски граждани в Еймсбъри е формулирано в абсолютно неприемлив тон. Тя съдържа редица категорични обвинения по адрес на Руската федерация и на двама, както се твърди, наши граждани. Ние решително отхвърляме тези инсинуации, подчертаха от министерството. В самата Великобритания представените улики предизвикват все повече въпроси. Заявленията на британските власти стават все по-противоречиви и продължават да нагнетяват обстановката. Министри и депутати призовават към по-агресивни действия срещу Русия и въвеждане на нови санкции. Но в действителност Скотланд Ярд изрази само главната версия за случилото се в Солсбъри. Версия, която предизвиква много въпроси. За това говори и заместник главен редактор на Daily Mirror Келвин Магуайер в ефира на Sky News. Ако новичок беше толкова смъртоносен, както се твърди, как тогава четирима души оздравяха, а двамата за подозрени, не разбирам защо Тереза Мей е подписала заповед за тяхното арестуване в Европа, а не е поискала тяхното екстрадиране от Русия. Защо не питат по този начин? И защо да не предоставят на руското посолство фалшивите им паспорти, ако това е така, разсъждава Магуайер. Скотланд Ярд заяви, че имената на заподозрените са фалшиви. Тоест, полицията не знае кои са тези хора. Имената най-вероятно са фалшиви, както и паспортите. Да ги наричаме рускоязични вече е някакво преиначаване. Защото те могат да бъдат всякакви, от всяка националност и какво общо има с това Русия, каза Магуайер, който е бивш сътрудник на контратерористичното подразделение на Скотланд Ярд. Същите въпроси се задават все повече руски и международни експерти, но за сега никой не може с точност да даде логичен отговор на тях. Целият арсенал от химически оръжия, които Дамаск притежаваше, беше унищожен с помощта на Съединените щати. Това припомни сирийският външен министър Уалид Муалем. Преди дни Белият дом обяви, че Вашингтон, заедно с съюзниците си, е готов да отговори на евентуална химическа атака, извършена от сирийските правителствени сили. В същото време от руска страна оповестиха разузнавателни данни, че представители на псевдохуманитарната организация Белите каски са предали на терористите отровни вещества и че се подготвя провокация от страна на екстремистите, която да се използва от Запада за оправдание за атака срещу сирийското правителство. На този фон сирийският външен министър Уалид Муалем заяви пред журналисти в интервю: «Искам да потвърдя, Сирия не разполага с никакви химически оръжия, след като те бяха унищожени още когато страната се присъедини към Организацията за забрана на химическите оръжия. Същевременно американският военен флот отнесе всички химически вещества и оръжия на Сирия, които бяха ликвидирани в Средиземно море». Президентът на Украина Петро Порошенко заяви, че по време на посещението си в Нью-Йорк възнамерява да уведоми Организацията на Обединените нации за отказа от продължаване на договора за дружба и сътрудничество с Русия. За това съобщава Russia Today.
Това украинският президент съобщи на заседанието на Съвета за национална сигурност и отбрана на Украина в четвъртък. По думите на украинския президент, Киев няма намерение да удължава договора за дружба и сътрудничество с Русия, като подчерта, че това е неговата принципна позиция. Порошенко допълни, че според резултатите от срещата на Съвета за национална сигурност и отбрана на Украина, украинското външно министерство ще получи инструкции да изпрати съответната нота на руската страна, възможно най-скоро. Следва да се отбележи, че формалната процедура е за отказ от продължаване на договора, а не за разтрогването му, тъй като вторият вариант е по-сложен и отнема повече време. По-рано, на 30 август, министърът на външните работи на Украина Павел Климкин обяви, че е подготвил необходимия пакет от документи за прекратяване на действието на договора. Припомняме, че договорът за дружба и сътрудничество между Русия и Украина е подписан на 31 май 1997 година от президентите Леонид Кучма и Борис Елцин. В интервю за Nation News руският публицист, политолог Анатолий Васерман заяви, че прекратяването на договора с Руската федерация ще донесе множество проблеми на Украина. Експертът е уверен, че за Русия прекратяването на договора няма да доведе до сериозни последствия, но на Киев ще се отрази със сериозен бюджетен дефицит и масово недоволство от страна на украинския народ. Васерман отбеляза, че всеки управляващ на Украина, който иска да бъде независим поне формално, е принуден да действа срещу интересите на народа си. По думите на руския експерт, времето показа, че Порошенко много пъти се самосаботира, като с действията си все повече предизвиква недоволството на украинците. Според Васерман, това се дължи най-вече на това, че украинският народ е неделима част от руския и всеки опит те да бъдат разделени завършва с катастрофални последици преди всичко за украинците. Прокуратурата на италианския град Генуа включи 20 души и две компании в списъка с заподозрените по делото за падналия магистрален мост Моранди. При инцидента загинаха 43 души. Един от основните пилони и голям отсек от виадукта, който бе построен в Генуа през 1967 година по проект на архитекта Рикардо Моранди, рухна на 14 август върху складови помещения и железопътна линия. В момента на падането на моста са били над 30 коли. Жертвите са 43 души, 9 души бяха ранени. Над 600 души бяха принудени да напуснат домовете си, които са в близост до виадукта. Следственото дело за разрушаване на този инфраструктурен проект се води по обвинение за непредумишлено извънредно произшествие и убийство на няколко лица, а така също и нарушение на безопасността на транспорта. Не се разкриват имена на заподозрените. Има представители на Аутотраде пер Италия, която обслужва част от пътните пътища на страната и нейните подизпълнителна компания инженерна компания СПЕА, а също и служители на Министерството на транспорта, специалния орган по надзор на граждански обекти в северните италиански области Лигургия, Пемонт и Вале Диоста. По-рано бе съобщено, че италианските власти не се договарят за реконструкция на моста на компанията Аутотраде, която по тяхното мнение носи основната отговорност за неговото падане. Министърът заяви, че загубилите жилищата си ще получат нови домове до ноември. Днес рожден ден празнува световно известният български пианист, академик, професор, доктор Атанас Куртев. Една достолепна 72 годишнина, подкрепена от над половин век международна сценична дейност. Екипът на телевизия Алфа пожелава на академик Куртев здраве и свежи сили. И да ни радва все така с изпълненията си и светлата си личност. Академик професор доктор Атанас Куртев е роден на 7 септември 1946 година. Атанас Куртев учи и специализира в Москва, Петербург, Брюксел и Париж, но прекусява с концертни турнета цяла Европа, Азия, Африка и Латинска Америка. Участва като член и председател на десетки международни конкурси, учредява три български музикални общества – Шопеново, Скрябиново, Рахманиново. Създава паралелно 8 конкурса за пианисти в различни български градове, всеки от които с множество периодични издания. Носител е на редица награди, сред които Кристална лира, Золотая муза, Музикант на годината, специални награди на Унгарското и Полското министерство на културата и други. Преподавател е по пиано в Националната музикална академия Панчо Владигеров. Години наред набира безценен художествен опит, който самостоятелно развива и умножава цял живот, предавайки го и на своите студенти.
Академик професор доктор Атанас Куртев е на първо място, един виден българин, патриот, известен със своята категорична гражданска позиция, родолюбие, съпричастен с каузата Атака и битката ни за България. Би трябвало България да ви се прекланя. Някакси няма това отношение. Между другото, имаше ли медии на самия юбилей, на концерта, който част показахме от него? Разбира се. Телевизия Алфа беше. Телевизия за мен Алфа, това е чест. Само. Да. Има и други процеси, които водят към самоотбрана и към възраждане на Европа. Има такива движения, патриотични, националистични, както ще ги наричайте. Според мен в тях е бъдещето. И ако не утре или до година, аз смятам, че тези процеси ще се засилят многократно и ще доведат до един прелом, до едно пречупване на лошите тенденции, които ни сполетяха от 2000 година насам. Не мога да бъда по някакъв начин щастлив или спокоен, когато виждам колко много мъка, колко много страдания изпитва моя народ. И това не са някакви празни думи. Просто единственото, аз не съм и амбициозен човек, единственото, което заради което идвам, то не е от някаква пристрастност. Аз никога не съм бил в един екип, който се бори срещу друг екип. Аз се боря за моята страна и вие сте на олицетворение на тази борба. Защото това е цяла епоха, която създадахте и която така ще бъде запомнена, а не с имената на хора, които въобще нямат отношение към държавата и винаги започват своите изказвания с това какво са ни казали, какво са ни посъветвали, европейско. Моят род са европейци по същество. Те са живели в европейска България. И сега да ни мамят с това име или с проатлантически ценности, това е смешно. Просто е смешно. Аз никога не мога да се пригодя. Отново честит рожден ден на академик Куртев от целия екип на телевизия Алфа. Вие не сменяйте канала. Започва на жълтите павета с Ивелин Николов. Не пропускайте и неделник в 17 часа тази неделя. Лека вечер!